На къде по този диван, че падам по този диван. Айде, казвай. Дали казах колко пъти да кажа? Едно, две, три! Кажи едно, две, три. Едно, две, три. Не желая, мамо, вече да играя с твоите мече, пак да се подиграва, че не мърда, че не шава. Пушка дай ми, мамо, мила, да я метна, чакаме цяла бъдече. Ми застани хубаво и го кажи. Тя ще падне на глава си. Казвай пак. Обаче миро ще стоиш. Добре. Едно, две, три. Не желая, мама, вече да играя с моето мече, батко да се подиграва, че не мърда, че не шалва. Пушка дай ми, мамо, мила, да я метна аз на рамо, че да ида в балкана, да си хвана живо мече. Ще да в Балкана живо мече да се хвана. Живо мече да си хвана.